Минаваме тук, паркирали сме тук и този звяр. Сега ще ходя да работя с този звяр, а пък и този си почива. Е този звяр. Изкъпан, като чисто нов. Само чакай някой да даде 1000 лева и да заминава. Ей го е чияк. Тук му липсва капака. И тук е ударен също. Някой го е блъснал тук. 1000 лева. Чияка върви. Ако може да се отвори вратата. И от чияка. Тук е чияка. Има още малко. Тук трябва да се измисли една автомивка, нещо друго да се избачи. Чияка е готово да заминава за хиляда. Само да се взема водата да сложа на другия чияк. Пореден ден направени на пачки, трупани на много пари. Ето тук кара една поръчка за 3 лева. Вътре в чантата. Ще изкарам днеска много пари. Най-много 60-70 паунда. Сега е 12,5. До вечерта до 12 сигурно ще ги направя 100 паунда. Днеска ще ги смачкам. Ево. Ей, там е колата паркирана. Хубаво време, слънчево. 21 януари 25-та година. И такава е. Айде пак отиваме. Пак при нашите ора на Бургер Кинг отиваме. Пак го намерих този чек. Пак чаках на същото място. И аз чакам. Горемото ще ми свърши. Няма какво да поговорим. Скучно. Едно е също. Ежедневието не е също. Трябва нещо различно да се случва. Преди се биеха тук. Крещяха, може да снимаме нещо интересно. Постоянно има пиени ора. Кажи виц, бе, майна. Виц, кажи, виц. Виц. Някакъв бърз, кратък. Да ви дам някаква тема, нещо за виц. Стива колата, бе. А? Стива колата. Ти се постригал. Сам се пострига. Самичък предогледал. Малко криво, ама спестих 20 лева. Не ли загаси? Да гаси, защото следващия път според резервуар ще ми само 200 мили. Добре, бе, щом казваш. Аз приемам добри съвети, бе, няма да откажа добър съвет. Него ще изгасе, даже фарите ще изпра.
Да ти кажа ли аз вицве, майна? Аз това... виж къде паста? Сега ключите сте на отзад. Няма да са отзади, тук страни са. Ай, наистина се. Стигна ли? Да ти кажа ли вицве, майна? Да си снимава човек. Такова качеството е много фалшиво. Да ти кажа ли вицве? Слушай сега, един от нашите цигани мъкни телевизор под ръка. Така си го служил под ръка. Ти това си го гледай ли това? Слушам те, са дали го знам, дали не го знам, но слушам те. Мъкни един телевизор под рамото. И някакъв друг го гледа и му вика, вика, тури го вика на рамо. Няма да се опича. И вика да теба, вика майката, вика рамо, вика ми е брат. Ти ли си? Знаеш ли го това лице? Да. Тук на момента губи интернет. Не смисъл, че няма интернет. Ама аз това не мога да псувам така в това. Трябва да го направя по-късно на дето напсуват сега. Това нищо интересно не е. Може даже това да не го. Що? Кажи ли се, ти кажи ли се? Двама братя. Единият брат катастрофирал и в болницата. Другия брат му ходи на свиждане. А вика, брат, какво стана? Разкажи. Нашите ме питат, майка, татко. Питат, какво е станало, какво ти има. Единият брат е почнал да изрежда рамото. Не знам, питката ми е щупена, краката щупени. Ушите си лепо се равни на брата. За брата аз всичко не мога да запомня. Направо ще той си умрял. Да, ясно се че това ще е. Добро викаш как ще. Какво ще смени да се смеем на лицо? Така, ще приключим. Дай да приключим. Ние пак ще работим, ама да кажем чао на хората. Да приключим. Колко пари направи? Кажи. По принцип, по договор е забранено да се го казва парите и той затова на никой не казва. Тук всички ти драйвери, всички ти ресторанти го питат, че яка ни казва колко пари изкарва. Вървят драйверите, другите си казват парите. Но аз си ги казвам, като ме питат. Даже добавям отгоре, Боже. Да става като те драйвери. Сними отвънка да видят кой е. Снима го, те го знаят по място. Така е. Някой гледа ли те видео? Аз и Иванка се гледам. Дай да намери това. Някой ще намери там този канал, ще вика тези деца ги познава. Ти знаеш след 10 години. Нещо да се гледам. Не, имам предвид. След 10 години ще ни изварят тези клипчета между тези. Не сме чак маломици. Аз го правя повече за спомен, да остане да се виждаме млади. Защото забелязах, като съм снимал преди години как съм млад, нали? И сега отдъртявам и вика, не, като бях млад, сеш се. И сега това, като го снимам, после стана още по-отдърчка и като бях млад. Дава ти поръчка. Да,